Здрав матч. Както и преди матча казах, днес тук искаме да покажем на съвсем друго лице. Мисля, че и ви го видяхте. Играхме абсолютно мотивирано, здраво, с характер. Никога не говоря след матч за съдийството, но днес просто не трябва да кажа 2-3 изречения. Защото или съдиите ни не могат да преценяват кога състезателите падат изкуствено и кога има фалови, или го правят нарочно. Не може, след като той е заобиколен от трима човека за гола, който стана втория, не съм го гледал по телевизията, ми се стори, че изобщо нямаше и не само това нарушение. Много нарушения се даваха, които при всяко докосване на техните създатели те падаха на земята и се свириши. Това ли е основната причина да не успеете да вземете и точка днес? Значи не се оправдаваме с това изобщо, но това е тенденция, която нарушава ритъма на играта. Значи ви знаете как се играе в силно европейските страни. Много рядко се дават фалове. Тук се накъсва играта постоянно. Или съдиите не знаят да свирят, или просто има тенденция. Започнахте добре матча, през второто по време обаче се дръпнахте малко назад. Това умишлено ли беше или Лудогор разви натиск? Не сме се дърпали малко назад. Просто в тях и при нас се появи лека умора. Нормално и да има фази на играта, когато пресираш отпред, когато се връщаш леко средата отзади. Не е било умишлено, изобщо не сме имали за цел да пазим резултат. Напротив, още второто по време си зададахме и си ги пресирахме отпред и си искаме да си вкараме втори гол, но за жалост не се получи. С какво си обяснявате нервната игра на двата отбора? Нервна игра на двата отбора. Когато има голям залог, когато едините играят за да станат шампион, другите играят да влеят в Европа, винаги са такива мачовите. Така че не мисля, че и била кой знае каква нерва игра. Ако имате в предвид те неща, които се случиха преди матча, те работи нито тя ги интересуват, в момента нито нас не интересуват, така че мисля, че не е повлияло на матча. Смятате ли, че така напрежението между ръководството на двата клуба в последно време повлия по някакъв начин на футболистите? Не смятам. Те са професионалисти, трябва да дават всичко от себе си, получават пари за тая работа, така че не смятам, че повлияло. Ще продължи ли това напрежение между Лудогорец и Литекс и след този матч? Какво напрежение? Аз не виждам да има... Размяна декларации е доста сериозно. Бе обвинен отбор на Лудогорец от вашия тим с декларацията последната. Защо казвате, питате само нас за нашите неща? Защо не зададете въпроса обратно? Кой? Питайте ги тях. Ние не сме започнали да даваме декларации. Ние не сме правили нищо. Ние до този момент не сме казали една дума срещу Лудогорец. Нямахме никакви проблеми. Искрата запалиха сигурно те. Не, но това е не тема вече. Това не стои на преден план. На преден план стои при нас и при тях изцяло спортно-техническата част. Видяха ли картоните днес? Аз пак казвам. Ако един съдия не може да контролира матча, няма чувството кога е фал, кога не е и за двете страни, значи има нещо нередно. Какво е това нередното? Трябва той да ви отговори, защото за мен е изключително много накъсване на играта, на всяко падане, в повечето случаи от страна на Лудогорец. Казахте няколко думи вчера против Българския футболен съюз относно програмата на Литекс за края на сезона, за въпросния матч с Берое, който ще е 3 дни преди последния матч срещу Лудогорец. Смятате ли, че може да бъде отложен този матч, изтеглен за по-рано? Искам да ви коригирам. Първо, не съм казал никаква критика срещу Българския футболен съюз, и го написахте ви медиите, за да ви съпчитат нещата, които си ги написали. Аз казах съвсем точно ясно пред телевизията, че не съм доволен от програмата и ще разговарям с Български футболен съюз да видим какво може да се направи. Нито съм ги критикувал, нито нищо. Ви знаете как се изнася в медийното пространство, за да може да има интерес от всички читатели. Така че това е въпрос просто да го коригирам. А по принцип, което съм казал, съм казал. И сигурно ще намерим някакъв вариант, защото не може 3 кръга преди края на първенството аз да играя английска седмица, а всички други мои конкуренти да играят нормални седмици. Това не е логично, не е нормално. Шансовете на Литик за по-предно класиране, дори второ място, остават ли? Те шансовете са винаги спрямо точките. За сега, въпреки загубата, все пак имаме
шансови и нека да видим как ще мине утре матча на другите ни конкуренти. Но както и да мине, ще се борим до край и при всички положения ще искаме да се класираме в Европа. Пожелавам на Лудогорец да играе така мотивирано и така амбициозирано, както игра срещу нас и срещу Левски. И дай Боже да отиде на финал, защото една победа на Лудогорец на финала ни дава и четвъртото място за УЕФА. Така че все още има шансови. Дали трети, дали ако се случи това нещо четвърти, ние търсим тая цел, която сме си поставили.